Здравейте всички, това е моят начален екран и сега ще разгледаме една програма, която наподобява на допълнително меню, както падащото отгоре, когато имате икони там. Точно в момента не мога да се спомня как се казваше. Само че тя е излезла отдолу. Виждате, това е пълен набор от бутони за екран, за плеер. Долу Android може да слагате програми или пък ако плъзнете настрани има някои допълнителни. Само два екрана има за жалост. Штракате върху него. Този път не насича екрана. Самата програма е нещо или товари, или вече моят телефон наистина, колкото и слаб да е, се тормози. Да речем, ще дадем... Какво може да дадем? Дадах нещо. Може да го променим. Хайде да е. Да кажем контакти. Може да го използвате като меню. Штраквате си. Програмата е много проста. Да не забравяме как се казва. Easy Controller. Ето я. Има само една проста настройка, колко да е високо, широко, къде да е наместено, подравняване. Нищо друго няма теми, елементарна програма и ако успеете да я съчетаете с нещо, би ви свършила страхотна работа. Всички бутони са активни, екрана изписва, виждате под самолетчето, че има едно 2M, това означава, че екрана ще угасне след 2 минути, така съм го настроил аз. Музиката работи. Изсветляването дори при вас да не се вижда естествено. Всичко работи както трябва. Няма какво друго да кажа, проста програма. Да, без да исках дадах за нов бутон. Благодаря ви, че гледахте клипа, очаквайте.